Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си направите козунак на конци, дори да сте напълно начинаещи. Лесен, вкусен, пухкав козунак, с който да впечатлите роднини и приятели за Великден. Ще ви призная, че само допреди няколко години не бях опитвала изобщо да правя козунак вкъщи. Това се промени след като намерих една стара кулинарна книга от баба ми. В нея имаше рецепта за козунак, която реших да изпробвам просто и така на шега. До тогава идеята да правя козунак ми се струваше много сложна и трудоемка, но когато опитах, всъщност се оказа, че не е толкова трудно. Но аз не разчитах само на тази рецепта, която открих в книгата. Преди това направих едно подробно проучване на всички възможни съвети за приготвяне на козунак и на базата на моя личен опит събрах най-важните от тях. Така че днешната рецепта не е просто рецепта, тя съдържа много напътствия как да си приготвите чудесен козунак вкъщи. Първото и най-важното за успешен козунак е да изберем правилното брашно. Кое брашно е правилно? Брашното с максимално голям процент на протеини, т.е. с максимално голямо количество глутен. Защото глутенът е този, който създава конците, той е протеин, който при развитието си създава тази приятна консистенция, подобна на конци, както ги наричаме ние. Друга важна предпоставка, когато правим козунак, е да го оставим той да втаса много добре, защото по този начин си осигуряваме пухкавост, влизане на достатъчно въздух, развитие на глутен. И да започнем с направата на нашия козунак. И така, първо, какво ни е нужно за приготвянето на успешен козунак? Както казахме, брашно с висок процент на глутен, топло мляко, захар, но захарта е по-малко количество, отколкото бихме сложили в сладкиш, например. 3 яйца, разтопено масло, зехтин. Аз използвам комбинация от масло и зехтин, мая, сол и естествено ванилия или лимонова кора, както предпочетем. Първата ни стъпка е да смесим маята с малко захар, малко брашно и топлото мляко. Оставихме маята на страна и междувременно ще разбием яйцата заедно с захарта. Не е задължително да ги разбиваме с миксер. Целта ни е захарта да се разтопи, затова е по-добре да използваме по-ситна захар. Не е необходимо да разбиваме яйцата много дълго време. След като сме разбили яйцата, добавяме към брашното солта. Хубаво е брашното да бъде пресято. Разбъркваме много добре брашното с солта и след това започваме да добавяме лека по лека маята и яйцата с захарта. А ако имате планетарен миксер, можете да си улесните работата, защото той меси сам, но не е невъзможно да направите хубав козунак и на ръка. Започваме да месим малко по малко, докато образуваме тесто и след това ще започнем да добавяме лека по лека олиото и маслото. Започваме да добавяме по-малко от разтопеното масло и зехтина и месим, докато добавеното се поеме напълно. Мазнините увлажняват тестото, затова не се притеснявайте, ако ви изглежда то сухо, преди да сте добавили по-голямата част от тях. Месим около 30 минути общо. Колкото повече, толкова по-добре ще се развие глутенът. След това оставяме тестото да втаса на топло около 2 часа, покрито със свежо фолио и кърпи. Аз го слагам в Instant Pot на програма за кисело мляко, която осигурява оптимална температура за чудесно втасване. Изсипваме на плота втасалото тесто и го размесваме добре. Разделяме го на 2 части за 2 козунака. Всяка част разделяме на 3, оформяме ги като фитили и изплитаме плитка. Получените козуначета може да сложите в продълговати форми или като мен в една голяма тава. Можете също така да направите и само един голям козунак от цялото тесто и да го сложите в кръгла тава или в продълговата. Вариантите са различни. Сложете оформените козунаци да втасат още около 30-40 минути на топло и след това ги намажете с разбито яйце и ги поръсете с кристална захар. Печете около 30 минути на предварително загрята фурна до 180 градуса. Пробвайте с клечка, не трябва да излиза сурово тесто, когато я забудете в центъра на козунака.